добра среща, уважаеми зрители! Днешният брой на Фолклорна трапеза приемете като продължение на предходния. Припомням, миналият път излъчихме част от заснетия материал в град Елена и ви запознахме с майстори за занаятчии, участници в мащабната инициатива Европейски дни на художествените занаяти. Координатор на събитието е Регионално сдружение на общините Централна Стара планина. Участие в инициативата взеха общините Габрово, Дряново, Елена и Тетевен, архитектурно-етнографски комплекс Етер, архитектурно-исторически резерват Боженци и занаятчии от цялата страна. И така, в миналия брой на Фолклорна трапеза ви показахме вретенарство, плетене с царевична шума, ножарство, месене на хляб, фриволете, дърворезба, пирография. Днес ще видите правене на захарни петлета, гранчарство, българска бродерия, така неколан на кори, калоферска дантела и плъстене. Освен са занаяти, разбира се, и този път ще имаме грижата да ви зарадваме и с много песни и танци. Останете с нас! Представили как се казвате и откъде сте? Аз се казвам Валентин Димитров и съм от тук, от град Елена. Вие представяте занаята гранчарство на това изложение? Да. Да ни разкажете малко повече за този занаят? Един от най-древните занаяти. Гранчарството колело е най-древното изобретение на хората. Сега се е променило, нали, станало е електрическо, но принципа на работа е запазен от преди много хиляди години. Вие самия от колко време се занимавате? От много, от ученик. Кой ви запали? Аз не съм потомствен гранчар, нали, нямам такива хора в рода си. Имам един чичо, който е бил медникар, медни инструменти, такива медни съдове е изработвал. Аз съм учил в Троян в училище по керамика и оттам ми е занаята. Коя е тънкостта, която трябва да, човек да хване, да улови, за да излезат изпод пръстите му много хубави? Трябва дълго време да работи. Тънкостта е в упоритата работа. Защото, нали, от първото сядане никой не може да направи съд. Нали, това е все едно на един човек, който никога не е свирил на гайда, да му дадеш на гайда и той да засвири, няма как да стане. Нали. Тънкостта е в упорития труд. Вие преподавате и на деца, предавате за нея? Да. Обучавам деца, възрастни. Нали, който има хора, които искат да седнат да опитат един път, да видят как става. Идват хора, които искат да се научат. Нали, там обучението продължава по-дълго време. Но за всякакъв интерес. И за хобби, и за така по-сериозно, дори и професионално обучение. Има ли място на пазара за този вид? Да, виждаме, но повечето туристите го взимат. Иначе в България как се приема като цяло?
Много добре. Значи в България керамиката се продава много добре. Аз съм имал възможност да опитам и в други страни, по-развити, по-технологично напреднали. Там по-трудно се продава. България е по-добър пазара за керамика, отколкото в една друга страна. Аз специално имам опит с Канада. Тук е по-добре. Кажете ми, вие като специалист, керамичните съдове, когато се произведат, по-добре да се ползват така натурални, изпечени или, както ги виждаме, вече украсени, нарисувани, гланцирани, гледжосани или там, както се казва? Глазирани, по-точно. Зависи за какво е съда. Нали, но въпреки всичко, по-декориран е, по-красив и функционалността не се губи от това. Значи там на тези чинии, които виждате, на тези с птиците, това са така реплики на стара българска керамика от 12 век. Нали, те са богато изрисувани, но са били съвсем функционални. Те са били съдовите на българските царе. Най-много са намерени във Велико Търново, нали, в тогава столица. На някои съдови има имената на патриарси, на царица Теодора, нали, съвсем лични персонални съдове са били и много богато украсени. Какви бои използвате за декорация? Те са керамични бои, защото всичко се изпича. Нали. Последното нещо е изпичането и трябва да издържат на тези високи температури. Това са специални бои, специални глазури за керамика, специално произведени. По специална технология абсолютно всичко? Да, да. Може ли да ни демонстрирате сега нещо? Покажа как се източва съд на гранчарството колело. Това е така, не е най-древната техника, защото отначало са ги изработвали без гранчарско колело. Тези неолитните съдове са ръчно изработвани, после се открива гранчарското колело, но е пак достатъчно древен начин, нали, на няколко хилядолетия. Центровам глината, после пробивам дупчица в средата и я пробивам до, почти до дъното, оставя малко глина отдолу за дъно на съда. И след това източвам глината, така го наричаме източване, издигане на глината нагоре. Нали, стремя се да направя един цилиндър, който да има еднакво дебели стени отдолу догоре. Това се получава с въртенето, равномерно. Да. Колелото се върти, аз с пръсти притискам глината и бавно се движа ръцете нагоре, за да се издигне глината, да се получи този, значи, този цилиндър вече. Така се прави, дали ще е чаша, дали ще е ваза, нали, от така се тръгва винаги. Когато ми е готов цилиндър, вече пристъпвам към създаване на формата. Нали, намалям леко оборотите, защото колкото е по-висок или по-голям диаметъра на съди, по-малки обороти. И свече създаването на формата, пак с ръце, притискам с лявата ръка отвътре навънка и обратно, пак отвън навътре, за да свивам. Получи една вазичка. Откъде се снабдявате с глина? Ами, глината аз специално за себе си аз я правя, нали, смисъл имам, трябват машини за обработката, иначе глината е местна тук, от нашия край, от на село Дрента се нарича тук, на около 20 км от Елена, оттам я добивам и машини я обработват, глината има така доста... Какви характеристики трябва да бъдат наистина? Я кажете малко повече. Глините са различни, специално за гранчарското колело. Трябва глина, която да е така високо пластична, за да може да се обработва. За други неща пък трябва точно обратното. Глини, които да не са пластични, примерно за ако трябва да направим плочки. Нали? Съвсем други глини. Глината е много използван материал, нали, в строителството и за всеки различните неща искат различни качества глина, но България е богата на глини, на всякакви. Има и за керамика, за такава, за гранчарско колело, има и за плочки, подови, има и за строителни, нали, за тухли, за цигли. Сега какво предстои на този малък съд, красив ваз? Го оставям да леко да изсъхне, нали, не напълно, да стане така твърд за пипане, на восъчна зрялост. След това ще го полея целия с ангоба. Ангобата е глина,
бяла ангоба, значи тя е направена от бяла глина. И когато пак позасъхне така да мога да го пипам, с острие махам бялата глина, да се покаже отдолу червената, така създавам рисунката. Може да ги видите тези чинии, които ви обясних, че са от 12 век. Те по този начин са направени. Наричам я техника с графито, защото гравираме. Махаме белия слой, да се покаже червения и се създава рисунката. След това ли изпичане? След това има първо изпичане, на бисквит го наричаме. Изпичат се първи път, това стават като тухла. Нали? На каква температура? На около 860 градуса. И след това следва повторно изпичане с глазура, нали, готовите изпечените изделия. Ги глазираме с глазура и ги изпичаме втори път, защото глазурата е стъкло, стъкловидна стопилка. Нали, там, където ги правят, го топят като истинско стъкло, нали, горе-долу от същите материали, като, нали, стъклото. После се мели на прах, разрежда се с вода и като потопим изделието, тази глазура полепва по него, защото то е хидроскопично. И при повторното изпичане това стъкло се стопява и получава този гланс. Нали, това не е лак, защото ако е лак, много лесно ще се драска с вилица, с нож. Затова се използва глазура. Тя е с значително по-голяма твърдост от лака. Благодаря ви много за полезната и ценна информация. Надявам се, че все повече ще са хората, които се интересуват от гранчарство. Да, има интерес сега и има създадени доста работилници, такива керамични по училища. Аз понеже участвам в този процес по някои проекти, нали, има възможност, създават керамични ателиета в училища и е много хубаво и децата са много с голям интерес го работят този занаят. Здравейте, бихте ли се представила? Илияна Тодорова се казвам. Разбрах, че сега ще ни покажете как се правят захарни петлета и в момента приготвяте сместа. Точно така. Тук ври сместа за захарните петленца, която е съвсем простичка. Вода, захар и оцет за стабилизиране. В определени дози. Колко време трябва да се вари? Ами, докато стане готова. Няма определено време, просто зависи, пробваме я да стане на определена гъстота. Това е много важно, това е точния момент да стане да си хрупка. Точно за да могат да се получат петленцата. Вас кой ви научи да правите тези вкусоти? Ами, нас ни учи бабата на Кристина Василева, която е всъщност и моя баба по линия на съпруга ми. И ми да, тя го имаше този занаят от нейната прабаба и ние решихме да го поемем, за да запазим традицията. Има ли приемственост? Т.е. при вас вече разбрахме, но вие предавате ли на някого? Все още не. Сега, отскоро, ние се учим. Като стане готова, слагаме сладкарска боя, аромат и я изливаме на каменната плоча, за да се охлади. Почваме да я бъркаме, месим, да стане нормална за пипане, защото е много гореща. И след това носим на другата маса и започваме да оформяме петленца. С калъпи ли се правят петленца? Не, всичко е на ръка. Може да правим различни цветове и различни аромати. Като обикновено цвета го свързваме с определен аромат. Примерно жълтото с какъв аромат свързвате? Портокал, добре, лимон. Добре, лилавото. С теменужки. Горски плодове, примерно. Добре. Да, и така сега аз ви казах, че сме направили смес с червен цвят, с аромат на малина, после ще го опитате.
и пожелавам ви да изработите много красиви неща. Пак ви казвам, творете, експериментирайте, но все пак работете много бързо. Здравейте, бихте ли се представила? Как се казвате и откъде сте? Здравейте, казвам се Кремена Димитрова, от Горна Оряховица съм. С нещо изключително нежно се изявявате днес на изложението. Може ли да ни разкажете малко повече за калоферската дандела? Преди 2 години така интересно се получи. Започнах да ходя на уроци при моята учителка госпожа Бонева. И харесваше ме, но като го видях, просто останах без дъх. И от тогава започнах да се уча да плета. Малко повече за техниката на изплитане. Виждам, че по-така особен начин има. Да ни разкажете. Значи тя се плете различно с тези инструменти, които се наричат сувалки. И приплитат се конците. Един конец върви с 2 сувалки от двата края
и от преплитането се получават различните плетки. Тоест вие захващате модела на някаква стойка, да го кажем. Техническа рисунка се слага модела, това е цилиндър. Върху цилиндъра се слага техническата рисунка и върху нея по схемата се плете, забожда се с кърфици и после те се махат. Вие разбрах, че сте участвала на изложение. Да, миналата година взехме участие залого на испанско списание, където госпожа Бонева спечели конкурса, който е за логото на 2016-та. Списанието е Болерас. Също участвахме в коледните конкурси за коледни мотиви на коледна дантела. Вие разбрахте? Да, аз спечелих за фен на публиката. А предавате ли на някого занаята и вие сама? Ами, дъщеря ми може да плете елементарното. Все още. Да. Така. Сега искам и госпожа Маргарита Бонева да я попитаме. Маргарита Бонева от Горна Оряховица съм също. Плета от 20 години. Учила съм се при Величка Радулова от Баня Карловско. Значи, това е дантела, която не може да се научи с гледане. Не може да се научи от книга, трябва непременно някой да покаже, защото самите сплитки са повече от 250. Аз не мога да кажа колко знам, но в никакъв случай толкова. Освен това, винаги се плете с двойки совалки. И другото, което е, това е единствената дантела, която се плете от опакито. Това е опакито и когато я изплетем и махнем иглите, тогава вече се обръща от към лицето. Значи, когато плетем за дрехи, трябва да стои поне един месец, след като се завърши, за да може да се опъни и се колосва на цилиндъра. Докато тия по-малките неща ние ги колосваме и така, фиксираме с топлийки, изплитаме много, може би хиляди. Да кажа, километри. Конци вече съм изплела. Работиме с всякакви конци. С ленини, с копринени, с метализирани. Моделите, които ползваме или това, което може да се направи, абсолютно всичко. Това са за дрехи, за интериора в къщи, това са бижута, може да се плетат икони, може да се плетат пеперуди, ангели, просто всичко, каквото ви дойде на ума, може да бъде изплетено. По техника на плетене се доближаваме най-много до руските плетачки и то най-вече тия, които са в Вологда. Най-близо сме до тяхното плетене, докато в Западна Европа плетат повече геометрични фигури. Ние сме повече с флорални. Значи, във Франция имаше един дизайнер, Мишел Журде, той почина преди година и нещо. Той рисуваше такива, преди всичко, животни. Животни, птици рисуваше. Имам изплетени и негови модели, просто не съм донесла, но всъщност на визитката ми коня е точно негова рисунка. Така че човек може и сам да си нарисува. За бижутата си ги рисувам сама. Елементите, пък макар и по-голям да бъде елемент, може човек сам да си нарисува и да го изплете след това. Разкажете ни малко повече за участието ви в този конкурс за списание. Вижте какво, в списанието участвахме, тя Креми всъщност откри съобщението за участие в списанието и решихме да участваме. Най-напред беше във Вологда. Да участваме, там се наричаше чудо птиц. Да, чудо птиц или това беше един гълъб, който трябваше да изплетем и да изпратим. И сега нашите гълъби се намират там във Вологда, в музея. Те имат на сайта, много честичко пускат птиците, но не можем да разберем коя на кого е. След това участвахме юни месец в конкурса на списание Болерас с буквите. Моята буква я нарисува снаха ми. Снаха ми я нарисува. Да уточним, че конкурсът е бил за лого на списанието. За лого на списанието, за буква. И участвахме с нея, спечелих първо място. В момента е лого.
на списанието. На декемврийският участвахме с коледни мотиви, защото то са ангели, то са всичко може да бъде направено. Святото семейство имаме изплетено с тази техника. Аз участвах и 4 години заедно с моята приятелка Мими Добрева, светла и памет, в списание Лейс Еспрес, което се издава в Канада. Това са семейство руснаци, които живеят там и просто цялото семейство и сина и дъщерите са включени в издаването на списанието. Там също имаме публикувани доста дантели. И сега, дай Боже, може да решим отново да участваме в конкурса за лого за следващата година, за лого на списанието. Да, то ще бъде ноември месец. Всъщност сме участвали, аз лично съм участвала в много изложби. От 2011 съм член на Седянка, значи в туристическото изложение може би имам 5 участия на Мегдана, на Арбанаси. 2011 година бяхме в етнографския музей в София, близо 7 месеца. В този етнографски, който бяха открили в Търново, Сока и там също имахме. В Смолен в музея 3 пъти сме ходили, 12-та, 14-та, 15-та година. Те много ни обичат, много ни канят да ходим там на изложби. И където отидем, правим демонстрации. Просто желанието ни е да се съхрани тази техника. Има ли много приемственост при вас? Виждам, че... Не. На какво се дължи според вас? И това, че нещата стават много бавно. Това е основното, става бавно. То всяко нещо, всяко хубаво нещо става много бавно. Бавно става, по-пипкаво е и за да стане наистина прецизно, трябва човек много да внимава. Да се старае. Жалкото е, че уния стари калоферски майсторки вече не са живи. Аз се познавах лично с няколко от тях, но за съжаление вече ги няма. Но тяхната техника и всъщност името на калоферската дантела е известно в Европа благодарение на тях, на старите майсторки, защото пък град Калофер е възстановен благодарение на тези дантели след руско-турската война. Когато мъжкото население на Калофер е избито, когато повечето къщи са опожарени, това е поминъка тогава на калоферки. Жените плетат, мъжете изнасят в чужбина и даже в един момент се изхитрили да казват, че това е брюкселска дантела, а в чужбина казвали не искаме брюкселска, искаме калоферска. Значи те са се доказали с качеството на работата си. И това са всъщност тази яка. Моделът си е типично калоферски, той е на повече от 100 години. Тази платка е също калоферска. И там на другата маса имам в една папка също наслагани. Те са също типично калоферски и моделите са на повече от 100 години. Проблем беше в едни години да достигнем до тези модели и да ги изплетем. Не бих казала в интернет. Ей, за тази специално платка мога да кажа, че една от жените, която се учеше с нас да плетем, беше си я купила. И понеже учителката ни не ни даваше така модели, сложихме я върху черен плат и я снимахме на ксерокс и така се ме плела. Така че човек, когато иска, изхитрява се по всякакъв начин, за да може да направи нещо. Това е. We'll be right back.
Здравейте, бихте ли се представила как се казвате, откъде сте и малко да ни разкажете за вашите умения, това какво представяте тук? Казвам се Димка Боянова, от Велико Търново съм. Тук съм като представител на работилница Сидянка. Това е национално движение, в сдружение с нестопанска цел, в която членуваме основно жени от цяла България. Имаме и българки, които са извън границите в Хамбург и на други места по света. Целта на национално движение работилница Сидянка е да се съхранят уменията на българката в изработката на облекло и домашен интериор. Тъй като българката е трябвало да свърши работата по подготовката и изработката на облеклото и всички домашни неща в интериора, като одеяла, черги, китеници и други, всичко се е работило на ръка, тя трябва да има огромни умения. Още от прането, преденето на вълната, след това тъкането, след това бродирането, изработката на дантели. Това е много сложен комплекс от дейности и в днешно време тия дейности са много забравени. Не са запазени много дори и за другите на занаятите, защото това, както ми казаха в Трявна, било домашно занимание. Това не било занаят. Занаяти са имали мъжете, които са имали дюкяни на чаршиите. Там били обущари, там били бъчвари, ама там нямало жена, която да седне да си плете дантелката, нямало жена, която да бродира. Въпреки че сега казвам, че това е занаят и много често питат ти какъв майстор си и с какво се занимаваш. Аз се занимавам с което са занимавали нашите баби. Е, нямам голям стан да така, но знам как се тече, знам основните сплетки. Също така мога да си изтъка поне едно коланче към носията. Мога да си избродирам една шевица, като тази, например, която е от ризата на моята баба. Мога да си избродирам и други неща, използвайки, например, капанска престилка от село Гецово, съм си избродирала чанта, която мога да нося с себе си, като съм я украсила с капанската китка, която те... Значи, различни умения. Плетене на маниста, бродиране. Българската бродерия е толкова наситена с символика, че е много трудно да бъдат обхванати всичките символи, които са закодирани в нея. Но основно е с пожелание и наричане за здраве и плодородие и за предпазване от всякакви зли сили. Тия предпазни значения са основно в цветовете. Червеният цвят има най-силна защитна сила. Затова в българската продерия, където и да погледнете, преобладават най-вече червените цветове и по това ние ги познаваме. Дори и познаваме коя продерия е, например, на българите мохамедани. Те не са имали право на истинското червено. При тях червеното е от типа пембе. Така че, който се е задълбочил повече в символиката и в нещата, разбира от кой край на България е шевицата, разбира за коя част на дрехата е предназначена тази шевица, защото едно значение има шевица, което е предназначена за пазва, друга, която е предназначена за огърлие, за ръкави или за долната част на полите. Всички отвори на дрехата на българката е трябвало да бъдат плътно заобиколени
от защитна поне една червена нишка, а това са отворите долу на ризата, отворите около врата, отворите около ръцете. Това дори и на малкото бебе на кръщението, бялата риска, която се е подарявала, винаги е била обточена с червен конец. Много са нещата, които трябва да се запомнят, да се научат. Надяваме се по този начин работилница Седянка да приобщи все повече и повече хора, поне да разбират българското, да го ценят, да ценят естествените материали като вълна. Не е необходимо да си правят огромните килими като в куприщенските къщи, но могат едно прекрасно бижу да си направят, използвайки свойствата на вълната. А тя е един от най-благодатните материали за работа. Освен това, тя е много полезна за хората. В момента работя българска бродерия. Това е една от шевиците, които са разработени от Национално движение Работилница Седянка, за да могат да бъдат използвали в домашния интериор. Например, тази шевица е от Софийско. Тази шевица от ръкав на Софийска дреха, а тази е самоковска шевица, на която е изобразена богинята Кибела с дървото на живота. Българската бродерия може да се каже, че има два основни вида или типа по начин на изработване. Единия вид на изработване е така наречената бродерия на броена нишка, както тези при панамите или други видове тъкани, на които могат да се преброят нишките. Тогава обикновено се получават по геометрични мотиви. Има различни бодове, кръст, наклонен, полегат, прав бод. В различните региони преобладават различни бодове. По това също може да бъде разпозната шевицата от кой край на България. Има и другия вид шевици. Е тъй наречената писана или рисувана бродерия. Върху бялото платно, което не е възможно да се работи на броена нишка, обикновено се рисува някаква рисунка. Прави се контур и се запълва тази рисунка с различни видове бодове. Това е... Тези разработените материали на работилница Седянка са шевици от различни региони на България, на принципа, на който са разработени гоблените, които продават по магазините. Има достатъчно материали в комплекта и указания откъде са шевиците. Всеки може да си изработи и да се запознае с българската шевица. Това е накратко за шевиците, а то накратко е много трудно да се каже. Да. Много ви благодаря. Това са и маниста плетени на една кука. Това е основно в Родопския регион се използват. Освен това и има и много македонци по македонския край. Каракачаните също много си носят манистини и накита. Накити, и това е по българска технология плетено на една кука. С маниста. Да. Има и шита дантела, която се изработва само с игла и конец. Това е единствения инструмент, най-обикновена игла. С нищо друго не се работи. Тези брошки и тези обици са изработени на този принцип. Това е инструмента, с който се работи. И това е шитата дантела кене, изработена на игла. Една от най-финните, защото се получава конеца само на един кат.
При другите дантели, плетене на една кука, например, конеца е на 3 ката. При сувалковата дантела, конеца е на 2 ката. А при шитата дантела, конеца на 1 кат. Дантелката се получава от възелчета, дъгички и други формички. Изисква се много търпение, умение, но ние сме се захванали с тая трудна задача и сме готови на всеки, който проявява интерес и се свържа с нас, да му покажем, да му помогнем, да намерим жена, която все още пази уменията, да го научи точно на това, което иска. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Казвам се Совка Димитрова, от Шумен, работя в исторически музей Рим Шумен. Малко повече да ни разкажете и за самата технология. Ами самата технология е много стара. Значи те са средновековни. Самата технология е средновековна, но малко позабравена. Опитваме сега да я възстановяваме. Аз по професия съм такачка и ми попадна една книга в ръцете и никори. Тя даже книгата тук някъде. И ми стана интересно просто като технология, как различна техника беше и започнах помалко да правя и да опитвам. Ролята на корите е да отварят уста. На обикновения стан това е един вид нищелка. Като се разделят основата, като се разделя, за да се отвори, ето това е устата. Корите правят абсолютно същото, да могат да вървят. И понеже са 4 нищелки, трябва всяка нишка да излезе и да се притъче. Всъщност
В... От колко време се занимавате? Ами, може би втората, трета, четвърта година. Първото беше възстановката на колан в Троян. В момента възстановявам колан от Еленския край, от Елена всъщност, от музея на Елена. И просто, понеже всичко си има край, ето то е тръгнало такова и този модел, може би, след време ще остане загубен. И аз опитвам, нали, с съвременни конци, защото не можем да... Такива конци не можем да намерим и... А какви конци използвате? Ами, значи, по-голям процент вълна, каквото намерим на пазара. За нас е важно цвета да се спази и по-голям процент вълна, разбира се. Колко време ще отнеме изтъкаването на този колан? По принцип, значи, големите колани, ако работиш само това, да кажем и 2-3 дена, като един цял ден, може би, ми отнема за основание. И за вдяване в корите, и, нали, това е даже по-мудното, отколкото всъщност самото такане. Как се казвате, откъде сте и с какво се представяте на днешното изложение? Казвам се Мариана Гелова, от Велико Търново съм.
представям се с нещо, което е много забавно за почти всички участващи в демонстрациите. Това е един много древен занаят, плъстенето. Напоследък доста популярен, така че няма нужда от много обяснения в момента. Добре, нека малко повече да разкажем за онези, които не знаят за какво става дума. Плъстенето, това е нещо, което искаме да си направим само с ръце, материал, вълна и вода, която да ни помага за самия процес. В края на краищата, по този естествен начин, ние можем да направим, в случая правихме картина, малко пано, но можем да направим примерно някаква брошка, можем да направим цели дрехи, шапки, шалове, аксесуари. Всичко може да бъде направено по този начин. Знаем, че вие сте много креативна в това отношение, освен с плъстене, с бродерия, с плетене най-вече се занимавате. Но как, по какъв начин се комбинира вълната в дреха? Може цялата дреха да е направена плъстена. Но аз обичам примерно да комбинирам материали. Трябва да са естествени материалите, за да се получи процеса на слепването. Памук, вълна, куприна стават също интересни неща. От колко време се занимавате конкретно с плъстене? А сега. И кой ви научи? Моята учителка е Руменка Михайлова от Варна. Много й благодаря. Чудесен човек. Обичам я. Така че благодарение на нея съм се запалила. Все, знаете, че всеки занаят трябва си ученика да си намери учителя и подходящия момент за това. Това беше моя момент с нея. Освен на подобни изложения, по какъв начин предавате уменията си на хората, които искат да научат повече за този вид изкуство, защото то си е изкуство, освен за нея? Значи аз правя курсове в... понеже аз имам магазинче, където ги излагам и където работя нещата, правя курсове в всяка събота за плъстене или в ден, който нали, предварително бъде заявен. Но напоследък тръгна една друга, една такава по-нестандартна инициатива. Получавам покани от детски градини, от училища по различни проекти или конкретно по някакъв тематичен повод. Примерно, наскоро правихме с една детска градина мартиници. Това беше група от 33 малки дечица, 4 годишни, плюс родители техни, поне 10 бяха, които проявиха желание да участват. И се получи също толкова забавно и интересно. Така че това е една много, много приятна форма. В детски кът също влизам за арт-терапия. Това е. Някакви... Всички възможни форми, които се сетите. Участие в изложение, но донесе ли са ви някакви награди, нещо да споделите? По принцип не. Участваме на олимпийския принцип. Всеки показва каквото може, споделя каквото може. Благодаря на Бог, в нашите занаятия няма конкуренция. Мога да кажа, всеки споделя това, което е научил. Това пък поражда нова креативност в споделящия, така че мисля, че нещата взаимно са полезни. Да. Какво на вас лично, какво ви дава работата с вълна, плъстенето? Плъстенето и изобщо цялата тази работа, която работя в момента, ми дава единствено и преди всичко удоволствие. Няма смисъл да коментираме крайния нали, резултат финансови, защото той е свързан с много обяснения, но преди всичко удоволствие. И аз така смятам, в крайна сметка, че човек без значение от финансовия резултат трябва да работи това, което умее най-добре. А имате ли информация от къде, от кога всъщност датира плъстенето? Плъстенето, нещата, които видяхте, това са неща, които са органични материали. Артефакти при тях много трудно се пазят. Има запазени такива в сибирски пещери, в този така наречен, така изтъркан пример с йети, нали, чорапите, който намериха и който споменавам, защото най-лесно се разбира. Но като цяло това, говорим за примерно 8-10 века преди новата ера, но като цяло това не е началото. Просто защото това е нещо, което се разпада. То е органичен материал. Понеже работите в тази насока, как мислите, има ли бъдеще във връщането на естествените материали, в приемането им от хората, много повече, отколкото преди? Виждам, че има интерес. Дали ще има завръщане, е друг
съвсем друг е отговора. Това, което споменах преди малко е, че в края на краищата човек е такъв благодарение на ръцете си, това, което е научил с ръцете си, а не с очите си. И това, което може да прочете примерно в книгите или в интернет. Така че това не е връщане на нещо старо, това е просто начин да се доразвием пак по някакъв начин, който сме забравили. Да го запазим и да го предадем. Да, да. Това е така модерната арт-терапия. Трябва да ви кажа, че работи. Наистина забавно и успокояващо е, включително и за обучаващия. Най-важното е да изтегляте с тази част, с възглавничките на пръстите и на длънта, да изтегляте вълната в много тънки нишки, ако трябва ще повторите. Трябва да са много тънки нишките и ако това не ви харесва като цвят, просто повторете самия процес, за да може самото пръстене да се получи, иначе то ще падне след като приключим обработката. Виждате ли? Какъвто цвят искате, каквато картинка сте си намислили, взимате си, не късате така безразборно, държите и късате в парчето, свободно парче, когато се освободи, и стегляте много тънко нишка от вълната, която ще работи. Сега в момента само ще подредим картинката. След това заливаме с сапунена вода. Водата ни трябва, за да се получи това, което ви казах. Да се разтворят самите иглички, които се намират по косама. Сапуна, за да се удължи процеса на самото плъстене. Да не се става много бързо, за да може да го манипулираме изделието като такова накрая. Така че това ще ни отнеме около час-час и половина минимум. Който бърза, да знаете, че няма да стане толкова бързо. Сега е приятната част. Нагласете си картинката, подредете я. След това ще залеем с водата, слагаме найлоните с пуканки, които са. Те ще заместят нашите възглавнички при плъстенето. И започвам вече самото плъстене. Края на предаването, искам да ви благодаря, че бяхте наши зрители, приятели. Надявам се, че и този брой на фолклорна трапеза беше интересен за вас. Сега ми остава само да ви поканя да ни гледате отново и следващата седмица. Тогава ще ви покажем рецепти от село Асеновци, община Левски. До среща след 7 дни!